жилищна сграда са, на първия етаж възрастно семейство, на втория етаж млади и са бабата среща младата от втория етаж в хода и вика: чедо, вие какво правите с това твоя? Какво е това мъдръсне, вика, вие ще ни съборите по люлея, бе. Бабе, да ти кажа честно, имам една технология. Вечерно време, като се прибера, преди мога да си дойде от работа, свалям белото, закачам го така на климатика и легам си са, и ония вечерта, като легне и подуши, направо стана на кокъл и ме побърква. И са бабата направо полудела вечерта, вика, ще го правим на делото. Качила се, закачила рибекили и тя на климатика, делото си легнал, по едно време почнал да душка и вика: Жена, давай пушката, вика, в къщата има пор.